Здравейте на всички! Днес ще ви представим нашето списание на тема "Живот на ръба в Африка", подготвено от нас Велизара, Кристина и Александра, ученички от 8 клас. В него ще включим информация по предметите география, биология, философия, история, български, както и някои интересни факти. И това е нашия проект, нашата книга. Нашия крайен продукт, който се получи. Да, ето ви отзад. И ще ви го представим сега. Ще ви покажем какво сме научили за Африка и как човек може да оцелее в едни от най-тежките условия – горещини, пясъци, липса на вода. Звучи страшно, но и много интересно. Не само интересно, а и полезно, защото никога не знаеш къде може да попаднеш. Ще си поговорим накратко за природата, пустините и как хората там справят с жегата. Първо да започнем с малко география. Знаете ли, че Сахара е най-голямата гореща пустиня в света? В нея температурите стигат над 50 градуса. Но въпреки това хората оцеляват. Имаме си даже малък тест в списанието как да оцелееш на ръба в пустинята. Ще научите какво е важно. Вода, подслон